Радослав Петков, Варна Толдаун, дивизия Скелт 24.2. Метър и 50, 22,5, кутия 60, така, от тази страна. Метър и 50. Това не си го направил на часовник. Да. Сега си го нагласил така ли? Нагласил си го. Виж сега, ако не ги натиснем едновременно, аз ще ти казвам от тук кога почваш. Аз ще гледам от тук. Това ти е ориентировъчно там. Кажи като си готов. Пет, 4, 3, 2, 1. Ти си. 1. Нищо, няма значение. 6 минути. Хайде, давай, почвай. Почвай. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, пише вас. 19. Хайде. Хайде, имаш най-добре. 16. Давай. 16. 17. 18. 19. 20. 20. 20. 24. 25. Давай. 26. 27. 28. 29. Давай. 30. Браво. Давай, ти си. Хайде. Имаш 2 минути и 3 секунди.
2 минути имаш. 2 минути имаш. Айде, 11. 11, давай. 12. 13. Давай. 14. 15. 16. 16. Минути и 30 имаш. 16. Айде още 2 рунда да направиш. 16. Минути и 20 имаш. Айде, Ради. 16, давай. 17. 18. 19. 20. Една минута, давай. Давай, Ради. Седно. Браво, давай. 30 секунди. Почини малко и фащаш пак. 20 секунди. Айде, това ти е последно. Давай. До край. Давай. 15 секунди. Давай. 10 секунди, не ги пускай. 3, 2, 1. Изпъни това. Изпъни, Ради, изпъни ръцете. Свали ги те грипове. Спрей да ги броим, не знам. 4-7. После ще се вие на клипчето. Аз тежестта на 4-7. Не съм ги брал. Не, толкова сега за Не знам, спрей да ги броим, защото... 4-7. Какво ще ги бива? 4-7. Да. 6 минути има. 50 секунди са минали. Остават му 5 минути. Штангата фърли. Абе, не. Не ги брои така. Не, всичко се брои. 20, 30, 2 минути минаха. Имаш 3 минути и 40 секунди. Три минути и 30 секунди имаш. Три минути имаш.
Аре, може. Давай, може. Боя. Няма шанс. Учи още малко. Две минути и 20 секунди. Две минути почти. Аре, може. Дай! Чакай още малко, че я фърлиш. Ще я фърлиш спокойно. Ще я фърлиш ради минута и 30 имаш. Дай! Браво! Добре, една минута имаш. Една минута имаш, знаеш. Ако мислиш да ти е само тоя, почва изхубаво. Чули? Ако мислиш, че ще един, трябва да фърлиш. Преценяваш. Единайсет, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ай! Седи, Мире. Да покаме тежест. Смачте там, да. Чакай да не избегам от щангата, сложи. Така, дай сложи на земята. 0,5. Чакай, стой. 0,5. 2,5. 2,5. 25. 25. Чакай. Да, 25. И 0,5. 0,5. 0,5. Така, дай оста. 20. Чакай, стой. Така, 20 вижда се, добре. Дай са тука. Те са спаднали, виж. 0,5. 0,5. 2,5. Чакай. 25. 25. Пати. Да, 0,5. Готово. Спирам.